Госпожо, как се казвате ви? Роза. Откъде сте? От Видин. Преди месец и нещо ви преглежда. Да. Какви проблеми имахте? Еми, бучка в гърдата съм имала. Бучка на гърдата? Да. Аз открих, че имате и камъни в жлъчката. Да. Знаехте ли? Не, не знаехте. Никой не беше казал, че имате камъни. Да, така. Дадох билка, изкарахте ли камъните? Да, изкарах ги. Видяхте ли? Видях ги. Зелени камъни? Да, зелени. Бяли, кафяви. Олекнали? Да, сега са по-добре. Сега си по-добре. Да, слава на Бога, че съм добре. Сърцебиенето намаляли? Да, нямам вече сърцебиене. Няма сърцебиене. Добре. Имаше доста сериозен проблем с гърдата. Да. Имаше бучка на гърдата. Но сега я нямам. Направихме една процедура тогава. Дадох билки. Казвате, че това напрежение в гърдите го няма. Не, нямам. Нямам. Не. И бучката е няма. Няма я, да. Може да се лекува без операция в бучка. Може, да. Те са ме определили за операция, но аз отказах. И разликата вече? Да, ето. Добре съм. И твоя мъж лекувах? Да. Той как е? Добре. Ти го виждаш? Виждам го. Разликата е виждаш. И той да. Изкара камъните от жлъчката. Да. И се чувства по-добре. Да. Благодаря ти много.